Във вторник на 28 ноември, здравейте и добре дошли във всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова, ваша компания в следващия час. Започваме с коледно настроение, което идва от Белия дом. Вчера първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп показа празничната украса на президентския дом. Тя бе избрала стилен бял туалет за събитието, а гостите я оприличиха на ангел. Първата дама прие деца и студенти от близката военна база, с които рисуваха и измайсториха различни занаятчийски изделия. Иначе новост тази година са гирляндите във външната част на Белия дом по прозорците. Коледното дърво на семейство Тръмп пък е съобразено с традициите и е цели 6 метра. То се помещава в синята зала заедно с 160 кг копие на Белия дом, което е изработено от джинджифилово тесто. И от коледните емоции, които все по-осезателно навлизат в ежедневието ни към днешните теми, вижте какво ви подготвихме. Във всеки следобед с Криси днес ще видите: защо голямото сърце и широката душа са гаранция за благополучие и успех? Какъв е ключът към здравето и щастието? Психологът Елена Димитрова Ангелова за самооценката и чувството за малоценност. Преди броени дни сценаристът Боян Тончев представи първия си роман «Прагът». Сюжетът описва свят отвъд смъртта, в който се оказва, че животът продължава по почти същия начин, а собствената съвест е единственият ни съдник. Защо темата за отвъдното толкова вълнува автора и откъде дойде идеята за книгата, ще разберем от самия него. Тя е основател на първия лицензиран център за здравна диагностика, ясновидство, биоенерготерапия, корекция на карма и магия, реинкарнация, бизнес-консултации. Тя е и първата в България, която създава лицензиран диск с авторска музика за релакс, медитация и самовъзстановяване. Отличавана е с много награди за феномен у нас и в чужбина. Защо хората често обясняват житейските си неволи с направена магия? И има ли почва това твърдение? Гледайте Мак Мариела в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Следва рубриката ни Мечта за бебе и днес ще си говорим за ключът към здравето и щастието. Защо голямото сърце и широката душа са гаранция за благополучие и успех? И има ли единна формула, която важи за всички ни? Ще разберем от психолога Елена Димитрова Ангелова. Ели, здравей, добре дошла. Здравей, Криси. Тази тема избоя сред моето присъствие на семинара на Рюдигер Дълке, който беше в събота в София. Автора на Болестта като път. Болестта като път. Той е автор на 60 книги, оказва. Аз не знаех, че се чак толкова много, защото на български, пък и така, някакси известните за мен заглавия на английски не се чак толкова, но той каза, че 60 били. Така че впечатляваща биография наистина. Той започна да говори за сезона на гриповете и на настинките и всъщност какъв е пътя на това човек да бъде здрав и да се лиши от респираторни заболявания завинаги. Така се можете да го направите от днес. И как да се случи всичко това? Ами, какви са признаците на респираторните заболявания? Човек започва да не може да диша добре, да не може да чува добре, защото са му заглъхнали ушите, да не може да говори добре, защото гърлото му някакси не е съвсем в форма. И всъщност в един момент той се затваря сетивата си някакси за външния свят. И всъщност тълкованието на всичко това е, че в живота му в този момент има неща, които той не би искал да види, да участва, да осъзнае, да живее. И всъщност болестта е прекия път към това, този човек да се оттегли. Тоест, ние се разболяваме тогава, когато живота ни не е наред. Между другото, аз съм чувала психологическо обяснение, нещо горе-долу сходно на това, че някак си, когато се разболеем, асоциацията ни е с това, че някой се грижи за нас. Естествено, в подсъзнанието ни става въпрос за родителите ни, за майката и бащата, и всъщност един добър начин да изкрещим на околния свят, че имаме нужда от внимание и грижа. Погрижи се за мен. Това изобщо не противоречи на тезата, която току-що дадах. Просто тя допълва. Опитах се да направя леко стъпка встрани, защото това е актуалното нещо
качество на сезона в момента. Но ако трябва да се каже един съвет, нещо, което може да помогне някакси на всички, според доктор Дълке, който освен лекар е и психотерапевт, това е да живееш живот изпълнен с радост. Да не преглъщаш някакви неща, свързани с отношенията, а да бъдеш откровен и честен с хората, независимо от това те как точно го приемат. Защото в крайна сметка трябва да избереш дали да си приемлив на мястото, на което работиш, например, или да бъдеш здрав. Това е неговата трактовка. Иначе, по отношение на сърцето, нещата стоят долу-горе по същия начин. Избрах да говорим за тази тема, защото тя е много актуална в съвременния свят, в индустриалните общества, болестите на сърцето, инфаркти, инсулти, аритмии, дори сърдечната недостатъчност, която е по-характерна за третата възраст. Но всички тези заболявания всъщност имат едно огромно перо, един огромен дял в страданията. И ако трябва да мислим логично, какво е това нещо, което ни възпрепятства сърцето ни да бъде здраво? Ами, примерно, при инфаркта той се случва с някаква много сериозна и голяма болка. А болката като симптом в човешкото тяло идва за какво? За да ни насочи към тази част от тялото, която ни боли в момента. И какво се случва? Ние, като едни рационални хора, твърде много в живота си пребиваваме в ума. Ние знаем какво трябва да направим, какво поведение се очаква от нас, какво евентуално би се случило, когато направя това и това. Знаем какви са страховете ни, знаем какви са социалните ни роли. Също неясно сме през ума си с толкова много неща. Само че ума е този, който ни пречи да усетим това, което казва сърцето. Купнеже на сърцето. И когато ние сме толкова фокусирани в ума и не чуваме тялото си, и не чуваме това, което ни нашепва сърцето, ние всъщност, за да го чуем, сърцето прави така, че в крайна сметка се разболява. Защото ума е рационалната част от нас, така наречената мъжка част от нас. Докато сърцето се намира в лявата част на тялото, което означава, че е свързано с дясното полукълбо, а то е емоциите, чувствата. И я да видим в какви словосъчетания ние използваме думата сърце. Тежко ми е на сърцето. Сърцата им се срещнаха. Сърцето ми подскача. Тупти ми сърцето за теб. И всякакви такива. Или тежко ми е, или леко ми е, или просто все неща, които са свързани с емоции. И когато ние не си позволяваме емоциите, защото трябва да сме рационални, защото трябва да сме хладни, защото трябва да сме стабилни, то тогава сърцето в един момент, като му писне, започва да се обажда. И най-напразно групите, които са засегнати от инфаркт, от инсулт, обикновенно са хора, които са така в една стабилна възраст, много активни, хора, които трябва да взимат решения, хора, които носят отговорности, хора, които всъщност живеят много през ума. Докато медитацията, например, е свързана с сърцето, с това да чуем нуждите му, с това да го усетим и да видим на къде то ни води. Обаче, всъщност, колко хора медитират в съвременния свят? Със сигурност не са много и със сигурност биват обвинявани, че не са в час и се занимават с някакви езотерични истории, които така нямат връзка с реалността. Аз много се забавлявах преди няколко седмици, когато една от дамите, идващи в моите женски срещи за медитация и подкрепа, каза, че мъжа ги нарича еманципирани жени, събрани на едно място, за да оплюват мъжете. Нали? Тоест, нуждата да се свържеш, нуждата да се отпуснеш, нуждата да погледнеш вътре в себе си, просто през разума, през ума, през строгото на границите, изглежда някакси неподходяща, някакси излишна. Обвързва се рационално с някакви други неща, с които тя няма нищо общо. Ако трябва да се върнем на сърцето, много голямо впечатление ми не прави примера, който Дълке даде през тази болест, която засяга по-скоро третата възраст, сърдечната недостатъчност. Ако сърцето на един човек е колкото юмрука му, т.е. на всеки човек според юмрука, това, което се случва с сърдечната недостатъчност, е, че всъщност сърцето се удвоява.
чисто физически то се удвоява. А иначе болестта е свързана с усещане за безсилие, човек започва да се задъхва, да не може много да се движи. Всъщност постепенно някакси се оттегля от живота, защото сякаш тялото не му позволява, няма силата да продължи. И всъщност какво се получава? За да бъде щастлив и разгърнат, човек трябва да удвои сърцето си. Само че когато не може да го направи в духовен смисъл и когато не може да се разгърне към щедрост, към даване и към получаване, към удоволствие и радост, когато не живее живота такъв какъвто би искал да бъде, през копнежите на същото това сърце, какво му остава на сърцето? Освен да се удвои, само че както то може да го направи, чисто физически. Тоест, или удвояваме сърцата си някак през преживяванията, през живота, през разбирането за това, че сме тук с мисия, с цел да бъдем леки, да бъдем щастливи, да бъдем усмихнати, ако щеш. Просто да бъдем удовлетворени от себе си, или сърцето намира своя начин да ни напомня за себе си, като много заболи или като смени ритъма си. Защото всъщност, кога се участява пулса ни? Когато се вълнуваме. При някакви силни емоции. При някакви силни емоции. Ако не си позволяваме силни емоции и ако сме така ги пресираме тези емоции, да не избликват в нас, защото сме научени, че да си емоционален не е много добре. Че, примерно, жените в по-голямата си степен могат да бъдат емоционални. Или пък, че изобщо не е удачно да си емоционален. Защото никой сериозен човек не е емоционален. И ти всъщност трябва да направиш избора дали да бъдеш голям, сериозен и отговорен или да бъдеш емоционален. И ако направиш първия избор, то тогава сърцето със своята аритмия, с това, че пулсът ти се променя, всъщност иде да напомни, че си загубил пътя и си отишъл някъде, където не е добре да бъдеш по принцип. И всъщност хората, които успяват да се излекуват, са тези, които успяват да сменят начина на живот, да подходят с друго осъзнаване към това какво им се случва, къде са те в момента и на къде всъщност биха искали да ходят. Добре, трябва ли разума и рационалното да отстъпят крачка назад, така че да можем да чуем гласа на сърцето си, или някаква така магична симбиоза между двете в основата на щастливия живот, към който всички се стремим? Ами, бихме могли поне малко да надаваме ухо какво се случва в сърцето ни като първа стъпка, защото съзнавам, че то е неприложимо сега, ако кажа да. Трябва да слушаме емоциите, трябва да слушаме сърцето си. Но колкото повече направим живота си подчинен на това, което се случва вътре в нас и е истински купнеж на сърцето, колкото по-малко се санкционираме заради купнежите си, толкова по-здрави ще бъдем. И една рецепта, друга, която е свързана, разбира се, с любовта. И с това, което е казано в Библията, обичай ближния си, както обичаш себе си. И както и самия Дълке каза, първо трябва да обичаш себе си. Нали? Това е абсолютно ясно. Обичай себе си, да можеш да обичаш ближния си, и обичай ближния си, за да се разгърнеш в любовта. От друга страна, обичай врага си. Защото... И ето тук е за трудната част. Да, защото всъщност лесно е да обичаш ближния си. То някак си като по задължение, по презумпция. По презумпция, не по задължение, но за някои хора е много по-лесно да обичат ближния си, отколкото да обичат себе си. Така че тук вече сърцето може да страда, защото аз обичам ближния си, някак си въпреки себе си правя неща, които са добре за него, но са в мой ущърб, и това го правя твърде често. Жените сме много склонни към такова нещо, и то не толкова към мъжете си, въпреки че и към тях, но и към родителите си, и към децата си, и всъщност всички в един момент са преди тебе в иерархията. И някак си тая идея с обичането на себе си, много жени, особено на една такава средна възраст, когато вече са прекарали последните 20 години, да речем, отглеждайки деца, те просто не могат да го разберат това нещо. Как така аз да се сложа на първо място? Ама какво имаш предвид с това? И сякаш най-много ги връща към действителността. Този пример, който е като инструктарш в началото на излитането на самолета, че майките първо трябва да сложат кислородните маски на себе си, след това на децата си, защото ако не се грижиш за себе си, за нуждите си, ти не можеш да се погрижиш адекватно за никой оттам нататък, когато се разболееш. А всъщност, когато не даваш изява на това, което е вътре в теб, тялото ще намери начин да соматизира. В противен случай, ако то не соматизира, ти ще си един безкрайно мрънкащ човек. Ако не е това, то тогава ще си много гневен към всички останали човек, защото не си дал на първо място това, от което ти самия имаш нужда.
Така че любовта, нейното разгръщане към себе си, към другите и към враговете ни. Особено тогава, когато сърцето страда. Защото сърцето страда, като няма прошка. Сърцето страда, когато е с тежестта на съмнението. Какво всъщност другите заслужават. Те не оцениха това, което правя и така нататък. Предписваме си тогава по една по-голяма порция любов на нас и на ближните ни и така, надяваме се наистина това да са малките крачици към щастливия живот. Да, просто ако мога да вметна само в едно изречение, направи ми впечатление, че и тук беше обърнато внимание на диетата и на това всъщност, че не бива да ядем животински продукти, ако искаме да сърцата ни да бъдат здрави. Същото нещо каза и Брус Липтън, когато идва в София преди 2 месеца. Същото нещо каза и Рене Мей, ако щеш. Просто някакси тази информация се върти в пространството и аз просто я казвам, за да имат предвид хората, че когато сърцето страда, много важна е промяната в начина на мислене, но тъй като имаме и физически аспект на тялото, а не само духовен, е нужно да подкрепим чрез движение, нужно е да подкрепим чрез диета, за да може това сърце да получи всичката подкрепа, за да се разгръща през духовния аспект, а не през болестта. Добре, Елиас, много ти благодаря за днешната рубрика. Ние продължаваме напред, вижте какво предстои. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Преди броени дни сценаристът Боян Тончев представи първия си роман «Прагът». Сюжетът описва свят отвъд смъртта, в който се оказва, че животът продължава по почти същия начин, а собствената съвест е единственият ни съдник. Защо темата за отвъдното толкова вълнува автора и откъде дойде идеята за книгата, ще разберем от самия него. Тя е основател на първия лицензиран център за здравна диагностика, ясновидство, биоенерготерапия, корекция на карма и магия, реинкарнация, бизнес-консултации. Тя е и първата в България, която създава лицензиран диск с авторска музика за релакс, медитация и самовъзстановяване. Отличавана е с много награди за феномен у нас и в чужбина. Защо хората често обясняват житейските си неволи с направена магия? И има ли почва това твърдение? Гледайте Мак Мариела в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.